Харесали сте недвижим имот? Предстои ви предварителен договор. Защо той не е просто една формалност? Много хора смятат, че предварителният договор е просто междинна стъпка преди нотариалния акт. Истината е, че това е един от най-важните документи в цялата сделка. Причините са няколко. Първо, предварителният договор може да бъде обявен за окончателен по съдебен ред. Това означава, че при определени условия едната страна може да принуди другата страна да завърши сделката, дори и без нейното съгласие към този момент. На практика, ако сте подписали предварителен договор, вие вече сте поели правно задължение. И тук идва същественият риск за купувача. Много често договорът се подписва преди да е приключила пълната проверка на имота. С други думи, поемате ангажимент за покупка, при положение, че все още няма пълна правна яснота, какво точно ще придобиете. В практиката това води до следното. Установява се проблем с имота след подписването на договора, но купувачът вече е платил значителна сума, обичайно около 10% от цената. От този момент нататък въпросът вече не е дали има проблем, а какви са последиците от подписания договор. Вторият ключов фактор е, че предварителният договор трябва да урежда какво се случва при откриване на проблем и да го прави по начин, който защитава купувача. Защото реалният риск не е само в платената част от цената. Към този момент обикновено вече има и допълнителни разходи за оценка на имота, за юридическа помощ, време и организация. Затова един добре изготвен договор трябва да предвижда ясна възможност за отказ от сделката, особено при откриване на проблем с имота, уреждане на последиците от този отказ без финансови загуби, поемане на реална отговорност от продавача и механизми, които компенсират купувача, а не само ограничават загубите му. Това е съществената разлика между договор, който формално описва сделката, и договор, който реално защитава вашия интерес. Затова предварителният договор не е шаблон и не трябва да се подписва прибързано. Всяка една клауза има значение и трябва да бъде съобразена с конкретния случай. Запомнете и най-важното. Подписвате не просто намерение, а задължение, което може да бъде изпълнено принудително.